Нека ти разкажа историята на едно необикновено момиче с необикновена съдба. Момиче, чийто тинейджърски дневник се превръща в една от най-четените и влиятелни книги в света и го превръща в истинска икона. Тя живее на този свят едва 15 години, но наследството й остава вечно. Нейното име е Ане Франк. Осъзнах, че трябва да уча, за да не остана глупава, а и за да стана журналистка, защото това е което искам. Знам, че мога да пиша, но дали наистина имам талант, ще се види по-нататък. И ако нямам талант да пиша статии или книги, винаги мога да пиша за собствено удоволствие. Ана е родена през 1929 година във Франкфурт, Германия. Когато 4 години по-късно Хитлер взима властта в страната, семейството й е принудено да избяга в далеч по-толерантната към евреите Нидерландия. Там тя научава езика и намира нови приятели, но спокойствието им не трае дълго. През 1939 година Германия напада Полша, а година по-късно окупира и Нидерландия. За евреите става забранено да използват обществен транспорт, да се возят в автомобили и дори да карат колело. Имат право да пазаруват само в определени магазини и да посещават само еврейско училище. На 13-я си рожден ден Ане получава подарък. Празен дневник, за който няма как да знае, че след години ще се превърне в исторически спомен за Холокоста. Дневникът дава на Ане възможност да изрази най-съкровените си чувства, мисли и емоции, да говори за семейството и приятелите си, за момчетата, които се влюбват в нея. Тя се обръща към дневника с мила Кити, приема го като своя най-близка приятелка, с която най-после може да споделя тайните си и да говори за всичко, което я вълнува. Скоро след това животът на евреите в Нидерландия става още по-труден, започва и депортирането им в трудови лагери. Семейството на Ане се укрива в сградата, където работил баща и Ото, и заживява там заедно с приятелското им семейство Ван Пелс и един познат зъболекар. За тях се грижат няколко доверени подчинени на Ото, които тайно им носят храна, книги и новини за външния свят. Въпреки суровите условия, Ане не губи духа си и не спира да описва в дневника си своя нов дом, скрит зад една отваряща се библиотека, който нарича задната къща. С времето темите в дневника на Ане стават все по-дълбоки и общо човешки. С забележителна за годините си мъдрост, тя размишлява за приятелството и любовта, за войната, за отношенията между хората и за собствените си мечти и стремежи. Ане мечтае да направи нещо наистина значимо с живота си, да остави следа след себе си. След като чува призив по радиото хората да си водят дневници за войната, тя решава да превърне дневника си в книга, която кръщава задната къща и започва да обработва вече написаното така, че да бъде по-подходящо за публикация. На 1 август 1944 година се оказва, че Ане пише последната история в своя дневник. Скривалището на семейството е открито и членовете му са изпратени в трудови лагери, където първо умира майката на Ане, а в началото на 1945 година, в ужасяващите условия на лагера в рамките на 2 дни, 15-годишната Ане и сестра й умират от тиф. Телата им са погребани в общ гроб с другите жертви в лагера Берген-Белзен. Само 2 месеца по-късно лагерът бива освободен от британските военни сили. От всички обитатели на задната къща войната преживява единствено бащата на Ане, Ото Франк. Той се връща в Амстердам, където разбира за смъртта на жена си и дъщерите си. Там се среща с Миип Гис, която им помага по време на престоя им в скривалището. Оказва се, че тя открила и запазила дневника на Ане и го предава на баща й. Той го прочита и, очарован от мъдростта и духа на дъщеря си, решава да го редактира и издаде като книга, за да сбъдне мечтата и да бъде писателка. Книгата излиза през 1947 година с заглавието «Задната къща». Книгата се превръща в бестселър, а на писмата, които получава от читатели, Ото отговаря така: «Надявам се, че книгата на Ане ще има ефект върху остатъка от живота ви, така че доколкото ви е възможно да работите за единство и мир». До днес книгата е преведена на повече от 70 езика и четена по цял свят. Ане Франк умира само на 15 години, но оставя след себе си вечно общо човешко наследство, надминаващо рамките на времето. Така, един обикновен дневник се превръща в една от най-четените книги в света. Книга, от която се вижда силата на духа на едно пишещо момиче, изпълнено с мечти, желание за живот, любопитство, неподозирана мъдрост и чувство за хумор, запазено дори в най-тежките и жестоки времена. Мила Кити, искам да напредна. Не искам да живея като всички други жени, които си вършат работата и после биват забравени.
Искам да имам и нещо друго, освен съпруг и деца. Искам да ме помнят и след смъртта ми. Чрез писането се освобождавам от всичко. Мъката ми изчезва, смелостта ми се възражда. Но ще мога ли някога да напиша нещо голямо? Ще стана ли някога журналистка или писателка? Сигурно ще успея, защото това, което искам, е да пиша. Твоя Ане.